Шуменски бизнесмен и митничар от Търговище са в ареста заради хванатата огромна пратка хероин. 400 кг дрога бяха спрени на пристанище Варна Запад. Над 1300 са заявленията за социална помощ на родители, чието деца са били под карантина или са се обучавали онлайн. Шуменските огнеборци гасили автомобили, пламнали след късо съединение. Оказало се, че кабелите на електрическите инсталации били пригризани от гризачи. Подробностите по тези и още теми гледайте в следващите минути. Собственик на шуменска фирма и митнически служител от пункта в Търговище са в ареста заради хванатата огромна пратка хероин на стойност милиони левове. 400 кг дрога бяха спрени на влизане в България през пристанище Варна Запад. На 7 февруари у нас пристигнал контейнеровоз от Дубай. На борда имало 4 контейнера с по 400 битумни ролки. Според документацията, страна на произход на пратката е Ислямска република Иран. Продавачът е иранска фирма, а крайната дестинация – България. Българската фирма е регистрирана в търговския регистър в град Шумен, а развива своята дейност в град Търговище. При митническата проверка с рентген и обучено куче били намерени 71 ролки, различаващи се по цвят и надписи от останалите. Станало ясно, че в тях били изрязани тайници с скрити 487 пакета с хероин, с общо тегло от над 401 кг. Експертиза ще установи чистотата на наркотика. В зависимост от заключението на експертизата ще бъде определена стойността му. В зависимост от процентното съдържание, ние предполагаме, че тя ще бъде между 26 до 36 милиона лева. Като това са цени за нуждите на наказателното производство, пазарните са двойно или тройно по-високи. Започнато е досъдебно производство за контрабанда, като доказателства са събрани срещу 35-годишния собственик на шуменската фирма вносител на стоката и 45-годишния митничар от Търговище. И двамата са задържани. Това огромно количество вероятно не е предназначено за България, за българския пазар, така че нашата работа продължава по установяване на дестинацията, начините на транспортиране. Това е първото количество хероин, което ние успяваме да открием и заловим На морска граница, в смисъл пристигнало по море с контейнери. Предвиденото наказание е от 10 до 15 години затвор и глоба между 100 000 и 200 000 лева. Над 1300 са постъпилите заявления в Шуменската дирекция социално подпомагане за отпускане на месечна помощ на родители, чието деца са били под карантина или са се обучавали онлайн от дома. За миналата година финансово са подпомогнати 863 семейства, останали временно без доходи. От наблюденията, които имаме в област Шумен, най-много заявления има подадени през месец декември, тъй като тогава бяха въведени за цялата страна мерките, че са с заповед на министъра на здравеопазване. Тоест всички деца бяха в дистанционна форма на обучение и не можеха да посещават детски ясли, градини, училища и всякаква форма на обучение, поради което родителите бяха принудени да останат в къщи и да се грижат за тях. Право да кандидатстват за месечна помощ имат самотни родители и семейства с деца до 14 години. Основното, което следва да знаят тези родители, като винаги следва да отбележа, че се включва в понятието и самотния родител, освен семействата, които полагат грижи за деца до 14 годишна възраст. Основното е децата да бъдат в дистанционна форма на обучение. И поради, пак казвам, карантина, те да не могат физически да бъдат в училище. Съответно, самите родители, ако са работещи за периода, в който следва да полагат грижи за децата си и са в трудови правоотношения, следва да бъдат в неплатен отпуск. А за тези, които са самоосигуряващи, следва да бъдат с прекъсната дейност, съгласно условията, които имат в НАП, т.е. да подадат такива заявления. Родителите, които са безработни, следва да бъдат безработни поради изтеклите си обстоятелства, т.е. да са загубили работата си след 13 март 2020 година,
поради възникналата извънредна обстановка и съответно невъзможност да полагат труд. Размерът на месечната помощ се определя на база броя на децата и на дните, в които не са посещавали градина или училище. При отпускането на помощта се вземат предвид и доходите на семейството за месеца, в който е въведено ограничението. Заявленията се подават в дирекция социално подпомагане по настоящ адрес на родителите, а подробна информация и образци на необходимите документи са достъпни на интернет страницата на Агенцията за социално подпомагане. 1068 положителни проби за коронавирус са регистрирани у нас за последните 24 часа. От направените 11091 теста, новооткритите инфектирани са 9,63%. Така за четвърти път за последната седмица броят на заразените минава границата от 1000 болни. 101 са новите случаи на COVID-19 в Североизточна България. Най-много новозаразени има в Шуменско 53-ма. 109 пациенти с коронавирусна инфекция са на лечение в областната болница. 89 от тях са с положителен тест, а останалите 20 очакват резултати. В интензивно отделение са 4 души, като 3 са интубирани. През денонощието са починали 2, мъже на 49 и на 73 години. 13 пациенти са изписани вчера, а са приети 8. В страната активните случаи са 23 500, което е с 365 повече от вчера. Хоспитализирани са 3421 души, от тях 289 са в интензивно отделение. Починали са 47 пациенти с коронавирус. Излекувани за последното денонощие са 656. 2048 ваксини са поставени за 24 часа у нас. Общо 77436 са вакцинирани от 27 декември насам. 5606 са констатираните нарушения от органите на реда само през месец януари, като почти 2/3 от тях са шофиране с превишена скорост. На територията на ОДН на МВР Шумен са възникнали 43 пътно-транспортни произшествия. От тях тежки са 6, като има 9 ранени и няма загинали участници в ПТП-тата. В сравнение с периода за 2020 година, същия период през 2020 година са възникнали 57 тежки произшествия като цяло. От тях тежки са 11, с 12 ранени и 1 загинал. Като цяло, да, имаме намаление на катастрофите, което може би се дължи на по-малкото движение във връзка с епидемичната обстановка в страната. 406 са санкционираните водачи, които не са спазили предимство, знаци и сигнали, а 394 са паркиралите неправилно. През януари пътните полицаи са засекли 12 водачи, които са управлявали след употреба на алкохол с концентрация до 1,2 промила. Не можем да кажем, че водачите са станали по-образцови. Ами за периода януари месец 2021 година са установени 2992 нарушения за скоростните режими на територията на ОДН МВР Шумен, което ме води на мисълта, че няма как да са станали по-дисциплинирани, като основната причина за произшествията е несъобразената скорост. За този период са установени 12 водачи на автомобили, които са употребили алкохол до 1,2 промила, 6 водачи, които са употребили над 1,2 промила алкохол и 2 водачи са управлявали след употреба на наркотични вещества. Временно са отнети 77 шофьорски книжки, като 34 са за неплатени глоби. От движение са спрени 52 пътно-превозни средства, 33 от тях заради това, че нямат сключена застраховка гражданска отговорност. 37-годишен мъж е с опасност за живота след инцидент на пътя, съобщават от пресцентъра на полицията в Шумен. Малко преди 4 часа тази нощ, край село Венец, водач на лек автомобил ВАЗ загубил контрол заради превишена скорост и на десен завой изхвърчал от пътя. Ударил се в автобусна спирка и се преобърнал. Изваден е от автомобила и е откаран за преглед в шуменската болница, където е установена контузия и кръвоизлив на мозъка. Мъжът е в кома на изкуствено дишане. С фрактура на ставата се отървал 19-годишен шофьор във Велики Преслав. Отново с висока скорост загубил контрол над автомобила и се ударил в крайпътно дърво вчера около 14:20 часа. На 1404 произшествия са се отзовали шуменските огнеборци през 2020 година. Това каза за телевизия Шумен началникът на пожарната главен инспектор Красимир Колев.
Пожарите с материални загуби са 188, пожарите без материални загуби 689. Ако сравним с по-миналата 2019 година, тогава са възникнали 1413 произшествия на територията на областта, като 196 са били пожарите с материални загуби и съответно 703 пожарите без материални загуби. Вижда се едно устойчиво положение в цифрите, така че общо взето пожарната обстановка на територията на областта не се е променила кой знае колко. 106 са пожарите, възникнали от началото на годината до този момент. От тях 22 са с материални щети. Сезона е такъв отоплителен и в момента възникват пожари, свързани с използването на различни по вид отоплителни уреди. Най-вече пожарите, които възникват без материални загуби, основно са в кумински тела или пък в казани за сметосъбиране. Главен инспектор Колев добави, че освен непочистените кумини, друга причина за възникването на пожар е и късо съединение. Инсталациите също са обект на натоварване през зимния период, защото казах, че различни по вид отоплителни уреди, включая и такива, които са на ток. Важното е инсталацията да бъде изправна, важното е да няма места, където да възникнат високи преходни съпротивления, оттам нагряване в местото на възникване и съответно пожари. Така че инсталациите трябва да се поддържат в изправност. Повече по темата ще ви разкажем в рубриката «Още от деня» веднага след новините. 6 732 316 са избирателите у нас, които имат право на глас за вота през април. Централната избирателна комисия публикува предварителните списъци с броя на избирателите у нас за парламентарните избори. Секциите в страната пък са близо 11 900 според техните адреси, подадени на комисията от кметовете по места. Все още не е ясно колко ще са секциите зад граница. До 9 март българите в чужбина могат да подават заявления за гласуване. Само за седмица те достигнаха 27 000, като най-много има онлайн заявени на сайта на Централната избирателна комисия от Великобритания 6408, Германия 4586 и Турция 3974. Извън дипломатическите представителства са необходими 60 заявления, за да бъде открита секция. Приходите на шуменските хотели и къщи за гости през декември са паднали почти наполовина в сравнение с година по-рано, сочат данните на местната статистика. В продължаващата пандемична обстановка от нощувки са спечелени около 138 000 лева или с над 42% по-малко на годишна база. Общия брой на нощувките във всички места за настаняване през декември 2020 година в област Шумен е 2889 или с 52,6% по-малко в сравнение със същия месец на предходната година. 71% от българите и над 99% от гостите от чужбина са предпочели да пренощуват в хотелите в областта. Общият брой на посетителите е 1651 или с близо 57% по-малко от декември 2019. Общата заетост на леглата в местата за настаняване в областта през декември 2020 година е 7,8%, в хотелите тя също е 7,8%, а в другите места за настаняване е 8%. В сравнение с същия месец на предходната година, общата заетост на леглата в местата за настаняване намалява с 6,8% пункта. Около 15% от чужденците, пренощували в Шуменско, са от страни членки на Европейския съюз, а близо 74% са от други европейски държави. Най-голям е броят на гостите от Турция, следват Украина, Беларус и Руската федерация. Данните на статистиката показват още, че в епидемичната обстановка, която продължава вече близо година, с над 15% намаляват хотелите и къщите за гости в областта и през декември са били 49%.